Варненският апелативен съд потвърди съдителните присъди на Георги Гай Пламенна, произнесени от окръжните магистрати във Варна по делото за срутването на хотела Вероника, при което загинаха четирима мъже. Казусът се разглежда за втори път на това ниво, след като веднъж вече беше върнат от магистратите от Върховният касационен съд. Трагедията се случи на 8 април 2015 година. Мъжете ръчно къртели носещите клони и рязали арматурата на постройката, която по документи е била обект на ремонт, реконструкция и модернизация. Според представеното в съда, Георги Гъй, който водил фирмата изпълнител, отговаряща за разрушаването на сградата, е изпратил 4 работници след работно време, за да разрушат колоните, въпреки забраните на компанията, която е основен изпълнител на обекта. Постройката рухнала и погребала четиримата работници. Според вещите лица по делото, процедурите по разрушаването на сградата са нарушени, което е довело и до смъртта на хората. Апелативните съди изцяло споделят извода на окръжните магистрати, че за срутването на хотела са виновни действията на двама от подсъдимите. Георги Гъ, който е инициирал влизането на работ в сградата и Пламен Н, който не е сторил нужното за осигуряването на безопасни условия на труд. По тази причина са потвърдени и наложените наказания. Георги Г. е наказан с 3 години лишаване от свобода, а Пламен Н с 3 години лишаване от свобода, отложени с 5 години изпитателен срок. Двамата солидарно трябва да изплатят на наследниците на загиналите 100 000 лева. Останалите 4 обвиняеми по случая бяха оправдани. Решението може да се обжалва пред Върховният касационен съд в законно установените срокове.